още една линейка се появи на стадиона, след като нямаше нито една и затова беше забавено началото на този двубой. Искрен Писаров. Сега добър финт на Писаров. Центриране. Цветан Генков 1-0 за Локомотив София, 12-та минута. Великолепна атака за домакините. Много добра асистенция на Искрен Писаров и Цветан Генков открива резултата в 12-та минута на срещата. Генков отново показа своите страхотни реализаторски качества. Успя да се пласира максимално добре в тази ситуация. Ето да видим още веднъж. Искрен Писаров поема топката, успява да премине пред Давид Лазари. Центриране към Генков, който с глава от близка дистанция не остави абсолютно никакви шансове на вратаря на гостите. Евгений Караманов. Локомотив София Сливен 1-0. Гол на Генков. Искрен Писаров. Центриране. Самоа! Какъв гол на Дерека Самоа с пета! Страхотно изпълнение на Дерека Самоа. 50-та минута. Локомотив София побежда с 2-0 при домакинството си на Сливен. Великолепно изпълнение на Дерека Самоа. Ще видите сега на повторение как Гараец елегантно с пета вкара топката в вратата на гостуващия отбор. Наистина много красиво изпълнение на Дерек Асамоа. И Локомотив София се приближава към победата в този двубой. Още повече Дерек Асамоа продължава да владее и хубаво подава към Цветан Генков. Генков задържа топката към Асамоа. Нова възможност за Локомотив София и 3-0. 3-0. Мисля, че в тази 66-та минута всичко вече е ясно в този двубой. Гол ще бъде записан на Светослав Дяков. Доста елементарно успяха играчите на Локомотив София в лицето на Дерека Самоа и Цветан Генков да се поразходят и с отбраната на Сливен. Ето как комбинираха те помежду си и в крайна сметка, макар и с доста голяма доза късмет след удара на Дяков. Топката за трети път е във вратата на тима на Сливен. Определено само чудо може да спре Локомотив София от разгромна победа срещу гостите от Сливен.